Здравейте, ето ни с новото уроче. В този урок ще ви покажа как да направите файлът на Exe. За целта ще ви е нужна една програма, само да видя тук или я махнах. Ето я. Install Shell. Не знам откъде се дръпнете, можете да дръпнете преди много време и не мога да намеря точно моя адрес, никъде търси го. Ако искате да потърсете, дръпнете който да Install Shell. Тя е платена, дръпнете си безплатната. И като инсталирате, стартирате програмата. Install Shell. Него ще използваме за направянето на Exe. Мисля, че има... знам, че има други начини, но аз ще ви покажа този, защото аз този използвам и мисля, че е един от най-лесните. Аз използвам Install Shell от 2010 Primer Edition. Чакаме да се стартира. Тук ме пита нещо, аз ще му дам cancel, ме интересува. И така сега да ви покажа как да направите Exe. Като се стартира програмата, кликате на Create New Project и избирате Basic Microsoft Install Project. MCI Project. Microsoft Install. Окей. Чакайте. Преди натиснете OK, тук му давате име. Аз няма дам никакво име. Ще знам. Примерно. Тест. Или урок. Урок. Така. Тук, къде се запамети. Аз помощкам в ето тук. Ето. Дали има subfolder. Това да дай проекта да е в папка. Ние искаме. Избираме всичко и OK. Изчакваме. В момента се става проектът. Сега ще видите колко лесно се инсталира, само с няколко стъпки. Инсталацията е готова. Така, ето тук, Project Assistant, кликате Next. Application Information, тук се написал 5, ако така. За кеф, тук някакъв сайт давате. Ако имате, вие да сте девелопър, издател. Тук Application не има урок. Версията, версия 1.0 е това. Тук може да зададете икона от ISO, която да ви бъде иконата на инсталационния файл, ние ще си останем с нормалната. Но ето тук с Browse може да зададете, ако имате направена икона чрез Photoshop и да я зададете. Кликаме Next. Тук избирате за кои версия на Windows. Ако имате по-нова версия, ще имате и Windows 8. Но аз в момента, понеже нямам, съм оставил всичките да... Ако искате да специализирате точно за определени версии, кликате Yes и тук избирате за кои версии да може, за кои да не може. Аз кликам много, защото не искам да специализирам. Тук и добавяте, ако искате някакъв софтуер, да е задължителен за инсталацията. Първо ние ще дадем, за да тръгне това приложение, трябва да има инсталира Microsoft Net Framework 3.0. Тук даваме Yes и избирам. Хоп, Next. Тук да кустомизираме файловете, папките. Започвам и да не го правите, защото нормално си е добре направено, но ако искате няма нужда. Application Data. Тук трябва да дадете файлът. Ще ви покажа как. Отивате на Add Folder. Отивате там, където са запаметили проекта, който направих миналия път. Сега не знам дали това е точно той, но както и да е. Yes. OK. И тук избирате... Ще ви кажа кое. Ето това. Избирате второто, което е по-голямо. И кликате Next. Помислиш, бе. След това Application Shortcut-овете правите.
Install shortcut. Yes. Софтуер. Добре. Още тук. New shortcut. Тук да добавите shortcut. И няма да добавяме. Кликаме с Next. Тук application регистрите не знам. Няма да се пипам. Продължавам. Тук може да слушате License Agreement. Ако сте видяли, където ни предлага да натиснем Yes или дали приеме или не приеме. Ето тук се слага. Файла трябва да RTF. Сега ще ви покажа как се прави такъв License Agreement. Отваряте Microsoft Office, Word. Това дали искате да промотирате името, дали да го пише името на компанията, скрий се бе. Да искате да могат да модифицират къде инсталират приложението, да избират къде инсталират и им даваме да. Не знам това какво е. Това дали искаме хората да могат да стартират апликацията на приложението. Но не сте видяли, където след инсталацията има една отметка, натиснем и се стартира приложението директно след инсталация. И му даваме Yes. И трябва да му зададем файлът, който да стартира. Ето тук, Program Files, My Product Modification. Нещо. Сега. Може би някаква грешка, но ми покажа как се прави това и ще погледна. Избирате си празен документ. Слагам файл за това толкова бавно наистина. Ами това не става само с Office 2013 всички. Само тук да променя, тук обърквам малко в Application Files. По-добре да дадете Add файл и да дадете самият файл. Точно така. Ето този смисъл. Не е този. OVG Debug и ето това exe стават. Тук. И ето това. Напред. И това. Точно така. Това да даде. Ето. Точно така се прави. Както видяхте, Add файл. Влизате в... да се обърках. Апликацията Windows Application 3 OBG Debug и ето тук Windows Application 1 exe. И тук името на апликацията ще се пише. Сега вече не трябва да има проблем. Да, ето. Вече може да сме Create. Кога се обърках, извинете. Create. Това дали да има стартен shortcut, това му даваме да. Desktop shortcut на десктопа да. Това тук вече може да му зададем exe файла, който е в Program Files, тук. Ето го. За да може да дадем Launch Application, когато се върши инсталацията. Само ви покажа това. Пишете спрямо тук. Нещо на английски и на руски. Нямате право да продавате тази апликация. Или и други неща, които искате да спишете. След това отивате на запиши като. В различните офиси различно запиши като. Хоп. С документи. Запиши като. И тук вече си избирате този файл. RTF формат. Не, той беше. Да, точно така. Избирате си RTF, избирате как го спометите. И сега може да изберете този RTF, който ще направих. Ето го. Тези неща другите ви ги обясних. Next. Тук избирате езиците. Ако искате може да изпреведете апликацията. Ако не избираме
и български. Сега тук избираме това е последната стъпка, видът на апликацията. Това е Single Executable, това е кликате, инсталирате всичко, това е интернет. Това е за HTML, интернет. CD-ROM, това е да го малко с демо труса. И Single MCI Package. Това не знам какво е. Аз избирам винаги Single Executable. И кликам Build Installation. При което тук чакаме. В момента инсталацията се билдва, ето. Заби. Loadout. Не заби мисля. Се надяваме. Ето. Готово, ето тук може да видите лога на инсталацията. И ето тук. И сега нека отворим и да видим дали работи. Аз ще го затворя. Затворих това момче. Тя затвори се. Стига бе. Намери това. Стигаме в програм, след това от тук. Ето е апликацията, която направихме преди малко, която кръстихме урок. И вътре има урок. Тези работи ни трябва, това само ни трябва. Екзето. Може да си го сложим където искаме. Ще трябва да използваме контролен седел. Заби. Аз ще ви покажа. Само да я отбиеме. Install Shouts. Чао. Пак се отвори, бе. И сега стартираме Install Child Project File. Не. Не трябваше. Извинете. Ето това не трябваше вече. Просто се най-съща иконка за това. Това е Project файла, нали, на проекта, а то не ни трябва. Това е специалният проект за Install Shard. Ето вече Setup Exec, това ни трябва. Стартираме. Може да изберем български или английски. Език за инсталацията, ние избираме. Избираме. Хайде. Български. Декомпресация. Изчакваме. Подготовка за инсталация. Сега ще видите как се инсталира. Това ни трябва, Setup Exe. Добре дошли в инсталация. Помощ за инсталиране на урок. Инсталацията може да се инсталира в ваш компютър, за да позволите на сайта продължи. Предупреждение, тази програма е защитена на закона за авторското право и международните договори. Ето. Напред. И това, което написахме, нямат право да продават тази апликация. Или може да се напише колкото искате работи надолу. Като не се приемат условията, не може да се продължи, може да се початат. Ние кликваме на приемане на условията напред. Потребителско име, организация, може да си напишете. Тук може да си берете къде да инсталирате програмата. Тук може да изберете дали инсталацията да е пълна, всички програмни компоненти ще бъдат сетени, така българско пространство или потребителска. Ето вижте потребителска. Дали да инсталира всичко, но днес кликаме пълна инсталация. Женете върху инсталиране, за да започнете инсталацията. Ако искате
така. Кликваме на инсталирай. Аз ще ни замъгли леко екрана. Не, аз ги изключих. Така че няма да ни замъгля. Имаме отметка, джавка, която може да натиснем и програмата се пусне директно след инсталация. Ние кликаме, пусне програмата и нашата програма в момента се зарежда. Но може да не зареди, защото не знам каква е програма. Ето. Ето е нашата велика програма. Оу! What the fuck? И както видях, всичко работи. Само да ви покажа къде се намира този setup.exe. Setup.exe се намира в папката Rock, Project Assist, Single exe image, Disk image. Disk 1 и тук се намира Share Island. Другите работи не са ни нужди. Добре, това беше този епизод. Надявам се ви е харесал. Ако така харесате, абонирайте се и всичко там правете. Почти ви се свали. И чао! Скоро! До нови срещи!